Пиша, кой отбор е по-добър в чат GBT? Реал Мадрид. Само да го напиша. Мадрид. Или Сапшин Барселона. Барселона. Така. Нека да видим. Въпросът от кой отбор е? Бра. Трофей 2024, стил, игра не ме интересува. Легенди, играч, бил е Меси, всичко знаем. Заключение! Ако гледаме историята и трофей, Реал Мадрид води. Ако търсиш стил... Знаете ли какво е заключението? Истината е явно, че Реал Мадрид води. Пише по стилове, по играчи, по известно, по купи, по всичко, Реал Мадрид води. Ей тук. Ще малко. Ей тук първото, ако гледаме историята и трофей, Реал Мадрид води. Ако търсиш стих и философия, Барселона има уникален облик. Ако питаш феновете, винаги ще има страсти. Най-добрият отбор от тези, с който се свързваш емоционално. Искаш ли съревнование по... явно е Реал Мадрид. Има доста хора, мисля, че повечето са за Барселона. Ама явно е Реал Мадрид. Съжалявам. Аз съм за Барса, ама съжалявам за всички фенове на Барса, дори за мен.